Здрасти. Здрасти, мразти, ако някъде, че ме заболя главата, 10 минути те чакам вече. Докато намеря да паркирам, сега 10 минути ме чакала, голяма работа. Пак си сметен леп парфюм. Супер сладникъв, да не е бомбон. Абе, ти луда ли се? 800 кинта е този парфюм, бе? Има 800 кинта, лева или евро? Не, крони. Бах ти, пак стана с дупето нагоре. Нямаше да съм така, ако беше взел поне едни цветя, да ме зарадваш малко, да се почувствам жена. Какво е? Пещера ли си расъл? Айде ходим да ядем някъде. Ядем се италианска кухня. Добре, сега ще намерим някои местенци и ще седим шхапнем. Или пък българска. Знаеш как ми се хапва една шопска? Добре, ще намерим място, ще седим, ще ядем. Или пък нещо морско, миди, рибка. Хубаво ли е? В момента така ми боли главата, какво ще търсим, какво ще намираме, къде ще сядаме да седнем в една аптека направо. Добре, човек, ти винаги ли си така крива? Възможно ли е въобще на теб човек да ти угоди? Да, може, ама ти не можеш. Абе, я чакай малко, бе. Брат, дай да скидам кой имаш в тази чанта, че аз не спря мрънка. Ето ти пица, ето ти шопска салата, ето ти риба, ето ти миди, ето ти хапчета за глава, ето ти ини цветя, ето ти парфюм, ако не ти харесва как миришат, да си ги напръскаш. Ева, брат, не съм очаквал да имаш чак толкова голям асортимент от артикули. Ами имам и други неща, ама следващия път моля да поръчай си ги, сега какво ще дам на клиентите? Абе, ето ти 100 евро, кажи им, че аз черпя. Хараби, става. Доволна ли си вече?